Пилешка супа с киноа. Необходими продукти. 6 броя пилешки фенери или 3-4 бутчета. Една чайна чаша киноа микс. Една глава лук. 2 стръка целина с малко листа. 2 моркова. Половин чайна чаша олио. 4-5 стръка магданоз за поръсване при сервиране. Една супена лъжица сушени зеленчуци. Сол на вкус. Прясно изцеден сок от лимон за поднасене. Начин на приготвяне. Сварете месото в обилно количество вода с малко сол. Прецедете бульона, обезкостете пилешкото и го накълцайте или накъсайте на парчета за супа. Загрейте олиото в тенджера и запържете лука, морковите, магданоза и целината, накълцани на ситно. Посолете и оставете течността от зеленчуците да се изпари и те хубаво да омекнат. Тогава налейте бульона и изчакайте да заври. Гответе на умерен огън около 20 минути. При нужда доливайте бульон или вода. През това време измийте киноата. Сипете я в супата и варете още около 15 минути или докато зърната набъбнат. Последните 5 минути сложете месото и гответе всичко заедно. Довкусете пилешката супа с сол, друга подправка не е необходима. Единствено при поднасяне може да поръсите с черен пипер, освен с накълца магданоз и лимонов сок. Пилешката супа с киноа е готова. Да ви е вкусно!